Здравейте хора, сега е време за състезанието с тротинетки. Ще се състезаваме ето тук, абсолютно кратко видео и ще видим кой ще спечели. Аз срещу Анти и победителя отива на финал срещу или Дари, или Карина. Ще видим какво ще стане. Включваме се от първия рунд. Ето ги състезателите. Те ще се състезават ето до тук, ще обърнат и трябва да стигнат отново до тук. Сега ще сложим една пръчка, докъде се състезават и да се върнат и ще видим кой ще спечели до финала. Хайде. Добре, обсъдихме го от тук до сладоледа и обратно. Да, тук е финалната линия, Хари ще следи кой ще спечели. Аз пък отивам до сладоледа да видя дали всички дали ще стигна до там или не, направо съм тук. Ще видим. 3 и старт! Тръгват. Ето ги. Вече видяхме, първи завърши нашия Алек. Честито, първо място. Анди второ, но нищо, браво, добре се състезава. Анди ще за третото място. Сега ще съм аз и ще се наложи Алек да бъде с камерата. И сега, ето тук, втория полуфинал. Карина срещу Дари. Готови? И старт! Може да ги видите, вече са на забоя. Приближават се повече сладоледа. Ето го и Анди, който следи дали всичко е наред. И време за обръщането. О, нещо става. О, ето вече се връщат. О, ето го Дари! О, проблем! Дари има проблем! Карина има шанс! Карина има шанс! Да видим кой ще победи! Кой ще победи? И победителя е Карина! Добре, сега е време за матча за трето място. Анди срещу Дарио. Ще се видим. Дари имаше проблем, вече е оправен и сега матча за трето място е готов да започне. Старт! Ето ги вече тръгват. Всеки момент завиват. И ето ги вече завиват. Ето ги приближават! Всеки момент ще разберем кой ще е трети! Ето ги! Ето ги! И победител е! И е така, третото място отива за Дари, а четвъртото остава за Анди. И сега е време за финала. Аз срещу Карина! Ето ги финалистите. Тръгват. Финалистите кой ще бие, ще разберем сега. Старт! Добре, Алек е доста пред Карина. И Алек има някакъв проблем, мисля, че с тротинетката, понеже кара същата като моята. Идват. Нещо стана на Алек с тротинетката! И Алек! Алек! Кой ще ви на финал? Алек! Финалист на купата! Браво, Алек, за втори път си стискаме ръцете. Браво, Карина, за трети. Карина! Загуби. Добре. Така, тя се... Добре,
хора, това беше днешния шорт. И до нови срещи!